Ще ви прекъсвам, обаче те са, България е сложен тук някакъв генерал-губернатор обикновено, някакъв пъпет, марионетка, който изпълнява, както ние бяхме едно време болшевишки сателит на Русия, сега сме американски, да кажем, пример. И същия големия брадър, големия баща, ние изпълняваме някакви техните поръчки. Виждаме пращат се войници, такива да изпълняват стратегията на щатите. Между другото, трябва да ви кажа, че аз съм напуснал България и ненавиждах комунизма. Честно казвам пред зрителите. Обаче, да ви кажа, Русия, ние бяхме болшевишки сателит. Толкова Русия не е използвала България, както Америка. Например, Русия ние бяхме сателит. Това е най-добрият сателит в Сосбок. Обаче Русия толкова не е използвала България, тя дори даваше безвъзмездно оръжие. Примерно берете добивки. И тогава не съм фен на Русия, пак казвам на хората, не че съм комунист. И тогава в този смисъл българската армия беше на ниво. Да, беше на ниво. Докато Америка дори, тя срина българската армия, тя използва, тя не ти дава нещо, дори трета ръка самолети чукче от Португалия трябва да се купат F-16 някакви такива. И да се дадат огромни пари. Да. Америка не дава нищо на България, тя използва, тя е една държава разрушител, една държава грабител, една хищна птица. И това е моето мнение всъщност, аз ги плюя двете империи, и болшевишката, и американската, юдео-масонската, така да се каже. Тъй, че моето мнение е по средата, аз съм за независима България, аз съм за независима и затова станах националист. България трябва да следва зрители пълен неутралитет, не трябва да влизаме в каквито да е военни блокове, защото България е малка държава и не трябва да се допуска